Това е Засим Пеги, а това е рап. Рап. Скача е рап. Държи го. Само дръж, не прави нещо. Силата майка самата, това е Асасина БГ. Крипър. Крипър, бе, Майнкрафт е жива. Това, който снима е рап. Ръбе. Давай. Виждам. Това е рап. Аз съм Силата майка. Единият е дебел, другия е малък. Сами ще разпознаете. Ето го дебели его малко. Силата майка! Айде сега килата ще скача. Се много дебел, направи кратер. А то са